Ви, брати и сестри, от известно време ние разсъждаваме върху евангелската история, такава каквато ни представя евангелист Марк. Последния път ние разсъждавахме върху изключително интересен епизод, спомните си това. Преди това пък разсъждавахме върху въпросът, който двамата братя Яков и Йоан отправят към Исус Христос и му казват, ще направиш ли за нас каквото и да поискаме от теб. След това евангелското благословение отвежда Христос в Йерусалим, точно там, където Той е предсказал, че ще бъде предаден в ръцете на първосвещениците, ще бъде убит и на третия ден ще възкръсне. След влизането му в Йерусалим има няколко интересни случки, на които искам да спра вниманието ви, преди да насоча вниманието си към последната, за която чухме преди малко евангелското свидетелство. Първата случка или първото действие е когато главните свещеници, книжниците и старейшините идват при Исус Христос и му задават следния въпрос. С каква власт правиш това? С каква власт правиш това? По-късно при него пристигат фарисеите и иродианите. Те на свой ред, опитвайки се както всички останали да го впринчат в собствените му думи, отново му задават въпрос. На пръв поглед няма нищо по-добро от това, когато хората идват при Исус да му задават въпроси по възможност смислени такива. Какво го питат фарисеите и иродианите? Може би си спомняте. Право ли е, питат те, да даваме данък на Цезаря или не? Значи първите питат с каква власт правиш това? Вторите, право ли е да даваме данък на Цезаря или не? Малко по-късно идва една трета група. Групата на садокеите. И те имат въпрос. Техният въпрос обаче е изведен от една твърде абсурдна история. Опитите Христос да бъде впринчен в собствените си думи достигат до един такъв край. Необходимо е да се разказват абсурдни истории, да се представят абсурдни казуси пред него, за да може той да бъде хванат на тясно думите, които ще каже в отговор. Тази история сигурно си я спомняте за онази жена, която водила 7 братя и садокеите, които впрочем не вярват във възкресението на мъртвите. Питат Исус, при възкресението на кого от тях ще бъде жена, защото и седмината я имаха за жена. Три групи от хора, високопоставени, без съмнение образовани, хора, които знаеха много повече от всички останали, които се тълпяха около Исус и искаха да чуят Неговото поучение, да бъдат свидетели на чудесата, които върши, или да бъдат хора, които ще се възползват от тях. Тези три групи от хора зададоха точно тези въпроси. С каква власт правиш това? Право ли да даваме данък на Цезаря? И в абсурдния въпрос, изведен от още по-абсурдната история при възкресението, на кого от седмината братя ще бъде жена тази, защото тя води и седмината като тяхна жена? Как ще се реши този изключително интересен казус? Идва четвъртото действие, за което чухме преди малко евангелското свидетелство. Този път идва един от книжниците и пита, коя заповед е първа от всички. Интересно е да отбележим, че в Евангелието според Марк, особено в това Евангелие, появата на книжници предвещава единствено и само проблеми. Нека да си спомним, почти в началото на евангелското повествование, книжниците обвиняват Исус Христос в богохулство, защото Той казва на паралитика, който е спуснат през покрива, синко, прощават ти се греховете. Да, именно книжниците, които са свидетели на това чудо, обвиняват Христос в богохулство. Малко по-късно, книжниците слезли от Иерусалим, дори казват, че Той
има Велзевул и изгонва бесовете чрез началника на бесовете. Книжниците по-нататък са измежду онези, които ще отхвърлят Исус Христос според Неговото собствено предсказание, дадено и в 8-та и в 10-та глава на същото Евангелие, епизоди, които малко по-рано през този месец ние обсъждахме. Но в 12-та глава евангелист Марк определено ни поднася изненада. Книжникът идва при Исус Христос и хвали Неговото учение. Той задава, за разлика от садокеите, един изключително важен и сериозен въпрос. Той пита, коя заповед е първа от всички? Вие знаете, заповедите са много. Ако към тях се добавят и интерпретациите на по-късният юдаизъм, те стават почти необхватни и неизброими. Колко са само свещеното писание, каноничното, сигурно вие знаете, но въпросът не е в това. Колко повече те станаха благодарение на интерпретациите на старейшините. Трябва да сме наясно, че в късната юдейска литература тази тема, темата за най-важната измежду всички заповеди е много близка до сърцата на равините. И техният отговор също е изключително близък до отговора, който дава нашия Господ Исус Христос. Отговора на Исус е добре познат, както на този книжник, така и на всички останали негови слушатели. Той казва, слушай Израилю, Господ, нашия Бог е Бог един. Всъщност, Исус Христос повтаря това, което е известно като Шема Израел. А са първите две думи от и съответства точно на това, слушай о Израел. Шема Израел заема изключително важно място в молитвената практика, в сутрешните и вечерните богослужения в синагогите. И още в самото начало на това о слушай Израил, много ясно се подчертава монотеистичната природа на юдеизма. Господ, нашия Бог е един Господ. В Стария Завет Шема Израел е записана в Второзаконие 6 глава 4 и 5 стих. Исус Христос обаче напълно авторитетно я разширява. Господ нашия Бог трябва да бъде възлюбен с цялото сърце, с цялата душа или живот, както би трябвало да се преведе най-добре тази дума, с всичката сила, но неразривно свързано с това е втората заповед, която е подобна, казва той на първата, и която гласи да възлюбиш ближния си както себе си. Ето така звучи Шема Израел в версията на нашия Господ Исус Христос. Според Рави Акива, който е изключително известен, нещо подобно на казаното от Исус е цялата Тора, така да се каже, сърцевината на целия закон. А всичко останало, което виждаме в Старозаветното писание, е просто коментар. И аз определено бих се съгласил с него. И ние всички би трябвало да се съгласим с него. Да, да възлюбиш Господа, своя Бог, с цялото си сърце, цялата си душа и всичката си сила и да възлюбиш ближния както себе си, без всякакво съмнение, самата сърцевина на целия закон. А всичко останало е коментар, интерпретация на тази сърцевина. В живота на Израил, в цялата негова история, във всичките негови бедствия, във всичките негови отклонения и завръщания към Бога, през всичките наказания и така нататък, и така нататък. По същия начин, ранно църковният писател Ириней Лионски схваща любовта към Бога и ближния като самия смисъл и сърцевина на 10-те Божии заповеди, на 10-ословието.
Отговорът на Исус на въпроса на книжника, коя е най-голямата заповед, едва ли би могъл да бъде по-правоверен, ако мога така да се изразя. Така че Исус Христос дава без всякакво съмнение най-правоверния възможен отговор. И реакцията на книжника е показателна. Той приемал отговора, хвали учителя, подчертава, че Бог е един единствен и той на свой ред добавя една своя бележка, една своя глоса. Изпълнението на двойната заповед за любов е много повече от всички всеизгаряния и жертви. А оценката на Исус Христос в отговор на казаното от книжника е също твърде показателна. Той му казва: не си далеч. Не си далеч от Божието царство. Какво трябва да стори книжника, за да се приближи още повече? Следващата стъпка, ние би трябвало да разбираме добре това, следващата стъпка е решаваща. Какво може да стане човек, да направи повече човек, който знае, че най-голямата от всички заповеди е любовта към Бога? Следващата стъпка е само една. Той може да се приближи повече, само ако стане ученик на Исус. Текстът обаче ни казва, обърнете внимание, обикновено това последно изречение ни обягва. Текстът казва, че никой вече не дръзна да му задава въпроси. След като той каза: не си далеч от Божието царство. И тук въпросите, и глупавите, и абсурдните, и умните, просто секнаха. Никой не дръзна да му задава въпроси, защото следващият отговор щеше да бъде всъщност призив. Същият призив, като отправение към богатия юноша. Ела и ме следвай. Колцина от стоящите там, които толкова охотно задаваха въпроси и разпитваха Господа, имаха желание да чуят този призив. Скъпи брати и сестри, ние знаем, че нашите съвременици охотно задават различни въпроси от религиозен характер. И за източника на властта, и за необходимостта да се покоряваме на властите и да отдаваме всеки му дължимото, охотно задават дори абсурдни въпроси, като този за жената и за седемте братя. Усмиляват се дори да стигнат и до въпроси, подобни на коя заповед е първа от всички. Повечето обаче, за съжаление, спират до тук. Не дръзват да отидат по-далеч, усещайки, че следващия въпрос ще изисква отговор от самите тях. Отговор, който няма как да избегнат. Отговор, който трябва да бъде положителен или отрицателен. Често слушаме обобщение, че повечето от съвременниците ни са религиозно неутрални или безразлични. Изследванията, сериозните изследвания обаче, показват обратното. Да, наистина, техните търсени и религиозни интереси са често твърде далеч от нашите убеждения и от собствените ни представи. Ние по-скоро сме склонни да ги осъдим, да им се присмеем, отколкото да се опитаме да разберем естеството на тяхното търсене. Но при все това хората търсят, имат въпроси, търсят отговори. Усещат, че видимото, това, което можем да видим, да чуем, което можем да докоснем и дори да помиришем, не е всичко. Усещат, че има нещо повече. Усещат понякога, че отвъд това нещо стои някой и се опитват да разберат какво отношение има този някой към тях. Често пъти интересът се свежда до това как бихме могли да се възползваме от съществуването на това, което не виждаме. За да сме здрави,
за да сме успешни, за да сме красиви, за да сме силни и влиятелни. Често обаче търсенето рязко спира. Спира след като хората разберат, че са твърде близо до Божието царство. Нека да го кажем така, опасно близо. Те не искат да чуят призива «Ела и ме следвай». Не искат да направят следващата стъпка и да зададат следващия въпрос, защото отговорът ще изисква всъщност отговор от тях самите. Ще трябва да чуят не просто «Ела и ме следвай», но отречи се от себе си, вземай кръста си и ме следвай. Ето затова казвам, че когато хората се почувстват опасно близо до Божието царство, те предпочитат да спрат по възможност на безопасно разстояние. Но знаете ли какво? Ние също често пъти, въпреки че се наричаме християни и сме в църквата от много време, ние също често пъти не искаме да чуем тези думи. Исус Христос ни казва, близо си, какво искаш да сторя за теб? И тук повечето от нас са готови да поискат какво ли не. Само и само да не се наложи да чуят това ела и ме следвай. Готови сме като фарисеите, книжниците, правосвещениците и садокеите да занимаваме Господа с какво ли не. Само и само да не дойде този момент, в който Той ще изрече тези думи. Но както ви казах и по-предния път, и ви казвам сега, това не може да се предотврати. Ако вие сте близо, ако вие сте направили следващата крачка, тези думи без всякакво съмнение ще дойдат до вас. Ще ги чуете с гласа на сърцето си и тогава няма да има къде да избягате. Това, което искам да ви кажа е, че в крайна сметка излиза, че понякога ние самите не се различаваме твърде много от нашите съвременници. И трябва да си го признаем честно. Да, ние знаем повече от тях. Е, да, и фарисеите, и книжниците, без всякакво съмнение, знаеха повече от своите съвременници. Знаем отговорите на всички въпроси, задавани от главните свещеници, книжниците, старейшините и садокеите. Знаем коя е най-голямата заповед, но всячески вътре в себе си. Ние се опитваме да се възпрем от следващата крачка. Понякога запушваме ушите си, за да не чуем тези думи. Какво искаш да сторя за теб? Близо си. Ела и ме следвай. Но както ви казах, тези думи се чуват вътре в сърцето и колкото и здраво да запушваме ушите си, няма как да предотвратим това да чуем тези думи. И друг път сме си го казвали. Няма нищо по-трагично, скъпи брати и сестри, от това да сме толкова близо, а да останем толкова далеч. Затова нека всички днес да отворим ушите си и да чуем тези думи на нашия Господ. Близо сте до Царството Божие. Направете следващата крачка, но я направете наистина. Без да се пестите, без да се страхувате, без да мислите, а какво ще остане за нас? А какво ще стане, ако тази крачка ни въведе в едно невероятно приключение, което ще завърши в крайна сметка с корабокрушение? Не забравяйте, всички тези колебания и въпроси имаха и учениците на нашия Господ Исус Христос. Когато Той беше арестуван, те се разбягаха. Но Неговата милост към тях беше голяма. Те се разбягаха, но Той се върна отново при тях. Върна се, за да продължи и да довърши обучението, което беше започнало. Така прави Той и с всички нас. Когато е опасно, когато Божието царство е твърде опасно близо до нас, както се пее в тази модерна песен, опасно близо,
и опасно близки. Когато започнем да се чувстваме опасно близки с Бога, тогава много често ние сме готови да избягаме. Но истинската любов, както в нашите междучовешки отношения, предполага пълно отдаване. Затова и тази е най-голямата заповед. Тази е най-голямата заповед, защото тя ни казва: Бог иска теб изцяло и без остатък. Той не иска да получи от теб нещо в замяна. Той не иска да бъде излъган с нещо по-малко от теб самия. Така че нека, когато чуем тези думи, близо сте до Царството Божие, с Божията помощ да направим следващата крачка и да я правим всеки път, когато се налага. Защото тогава и само тогава ще бъдем истински ученици на нашия Господ, на този Бог, който е любов и който единствено може да ни научи да обичаме истински и да живеем по този начин. Бог да ни благослови.